Прекъсвам отново програмата след срещата си Има такъв народ. Изявление ще дадат и от ГЕРБ СДС, да чуем. Дух. Разговаряхме по конкретните политики, които ние предлагаме в нашата управленска програма. Съответно, чухме това, което мислят и колегите от Има такъв народ по нашите предложения в отделните сектори. Подробно обсъдихме политики, свързани с образование, пазар на труда, с енергетика, политики, които са свързани с съдебната реформа, теми, които представляват интереси, поети ангажименти и обещания от страна на колегите от Има такъв народ в рамките на тяхната предизборна кампания. Оставихме вратата отворена за това да продължиме нашите разговори конкретно по политики. Разговори, които касаят конкретно състав, структура на правителство, конкретни имена, такива разговори не са водени, изобщо не са поставени на дневен ред. Разговорите, пак казвам, отново бяха за политики. ГЕРБ СДС остава на твърдата позиция, че страната има нужда от редовно правителство и смятаме, че политическата криза, която се изразява в изключително ниска избирателна активност и в това, че нито една политическа партия не е получила пълното доверие на гражданите, може да бъде решена единствено чрез действия, единствено чрез смелост и чрез поемане на отговорност. И за това сме и предложили формула, която се нарича правителство на споделената отговорност. Всякакви други решения, които се изразяват в бездействие, в това всеки да гледа единствено и само тясно партийния си интерес, да си прави криви сметки за това, кое би му било изгодно на него, в крайна сметка нямаме съмнение, че ще бъдат отречени от българските избиратели. Ние постъпваме за пореден път отговорно, както към всички над половин милион български граждани, които са гласували за нас, така и към всички останали, които очакват държавата да бъде поставена отново на стабилна основа, да има работещо редовно правителство и да престанат процесите на безвремие и на ентропия в страната. Утре сутринта нашата парламентарна група ще се събере, за да излъчи и нашата номинация за председател на Народното събрание. И след това ще видим как ще протече утрешния ден, за да решим и какви други последващи действия да предприемем. Благодаря ви. Ако имате някакви въпроси, на линия сме да отговорим. Госпожо Сачева, Цвети Борисова Пик, можем ли да кажем, че ДПС, Има такъв народ и ГЕРБ, СДС ще направят правителството на 50-то народно събрание? Разбрахме, че сте постигнали по някакъв начин консенсус, споделят отговорността, така ли е, това ли ще бъде новата тройна коалиция или не коалиция? Няма такава новина на този етап. Не знам на какво почива това твърдение във вашия въпрос. Единственото сигурно нещо на този етап е, че ГЕРБ СДС иска да направи правителство и да поеме отговорността за това да има правителство на споделената отговорност. Нито колегите от ДПС, нито колегите от Има такъв народ са изразили ясна и категорична позиция в подкрепа на правителство. Госпожо Сачева, споменахте нееднократно, че имате, че сте коментирали конкретни политики, имате ли препокриване с ИТН по тези политики? И пак, може би, ще повторя въпрос, но те споделиха ли, че биха подкрепили такова правителство, което вие казвате, на споделената отговорност? Какво ви казаха вашите колеги? Ние имаме покритие по определени политики, които вече казах, които обсъждахме. Имаме и своите различия. Но на този етап не сме получили никакви категорични отговори по отношение на парламентарна подкрепа. На практика ще видим какво ще се случи в утрешния ден и в това дали Народното събрание ще излъчи председател на Народното събрание. Това е отговора, който в крайна сметка ще бъде най-ясен. Аз мисля, че бях безкрайно ясна. Ако някой иска да решава кризи, ако някой иска да носи отговорност, това се прави чрез действие. Бездействието и общите приказки, красивите фрази не вършат никаква работа в този момент. От Има такъв народ казаха, че това е само първата среща. Имате ли план кога ще се вторите, с кого ще се вторите и как ще действате, или това зависи от избора на председател? Нямаме график, не поставяме ултиматуми, не поставяме срокове, но смятам, че колкото по енергични и ефективни действия имаме, толкова повече ще можем да вземем, получим и доверие от страна на хората. Госпожо Сачева, Величие, дали ще дойдат на среща? Получите ли някаква информация?
Получихме писмо от господин Марков, в което той изразява желание да се срещне с господин Борисов, но такава среща няма да се състои. Последен въпрос. Бихте ли позволили на други партии да имат представители в изпълнителната власт, т.е. министри да имат други партии, като ИТРА, например, ДПС, ако стане, разбира се, тази конфигурация? Нека първо да се споразумеем за това какви ще бъдат политиките и дали има такава основа за съвместно споразумение и след това ще говорим за личности. Благодаря ви. Един конкретен последен въпрос. Кой ще бъде вашия кандидат за председател на парламента? Нали казах ясно, утре сутринта ще излъчим нашата номинация. Благодаря. И така оставихме отворена врата за продължение на разговори по конкретни политики с Има такъв народ. Това каза току-що Деница Сачева от ГЕРБ и отново потвърди, че са за изпълнение на 4-годишен мандат. Утре сутринта от ГЕРБ СДС ще се съберат, за да излъчат тяхната номинация за председател на парламента. От партия Величие са изпратили писмо с желание за среща с лидера на ГЕРБ Бойко Борисов, но, цитирам, такава среща няма да се състои, каза току-що Деница Сачева. Продължаваме да следим всичко важно, което се случва към момента. Имаме възможност отново да прекъснем програмата, за да ви информираме. Останете с Нова!